период, макар и рядко, и то предимно сред дъжд или вечер. През пролета женската снася в чистите планински води и скоро след това се излюпват ларвите, които приличат на попови лъжички и дишат с хриле. След метаморфозата малките дъждовничета напускат водата. Друг интересен представител на земноводните е жабата дървесница. Като истински акробат, тя се катери по листата и клоните на дърветата. Окраската й чудесно се слива с зеленината на растенията и жабата остава незабелязана. Сирийската чесновница е толполюбив вид и се среща в пясъците на местността Рупите. За разлика от другите видове жаби, живее в съвсем сухи и песъкливи места. Активна е през нощта и има вертикални зеници, благодарение на които отлично ловува в мрака. Денят прекарва заровена в пясъка, а за заравянето си ползва два характерни израстъка на задните крака. Местността Рупите се нарежда на първите места по богатство на влечуги. Тук се срещат два вида водни костенурки – обикновената блатна и каспийската блатна костенурка. Обикновената блатна костенурка е широко разпространена в цялата страна. Каспийската блатна костенурка е по-тополюбив вид и в България има по-ограничено разпространение в ниските и в най-южни части на страната. Още два вида костенурки се срещат в района на Беласица. Това са шипоопашатата и шипобедрената сухоземна костенурка. Шипоопашатата костенурка нерядко може да се види в разредени гори и покрай горските пътеки, а шипобедрената сухоземна костенурка предпочита по-открити места с рядка храстова растителност. Днес, вследствие на активната човешка дейност и гъстата населена мрежа по долината на река Струма, тези костенурки са изправени пред опасността от изчезване. В местността Рупите се среща един от най-едрите смоци в България – ивичестия смок или кощерицата. Възрастните екземпляри имат светло-кафеникава окраска, а по дължината на тялото минават 4 ивици. Кощерицата се храни най-често с гризачи, а понякога поглъща яйца на птици. В България този смок е разпространен единствено по долината на река Струма и ниските склонове на околните планини и днес, вследствие на интенсивното земеделие, се е запазил в много малко находища. Характерен представител на светлите кестенови гори е смокът мишкар, който в Беласица е сравнително чест. Някога са го наричали и домошар, тъй като навлизал в стари мазета и обори, търсейки основната си храна – мишките. Несправедливо набеден от хората и избиван или прегазван по пътищата, днес този смок се среща сравнително по-рядко и се запазил главно в стари широколистни гори. Той отлично се катери по дърветата и често изяжда яйцата или новоизлюпените малки на някои птици. Без съмнение най-красив от всички видове смоци е леопардовият смок, който се среща рядко в изолирани находища по долината на река Струма, край Петрич, в местността Рупите и по-често в Кресненският пролом. Леопардовият смок е активен предимно вечер и се храни главно с мишки, като често навлиза в подземните им дупки и входове. Той е сравнително рядък вид и е защитен от Закона за биологичното разнообразие. Орнитофауната на Беласица е богата. Установени са около 120 вида птици, което представлява почти 30% от общият брой видове птици в България. А като се прибави и прелетният път Виа Аристотелис, който преминава по долината на Струма в непосредствена близост до планината, птичето разнообразие значително се увеличава по време на пролетните
и есенните миграции. В ниските и топли части гнездят голям брой птици с южен произход, като белочелата сврачка, която е един от редките представители на българската фауна и разпространението е свързано с топлите климатични течения, проникващи по долината на Струма. Белочелата сврачка предпочита хръсталаци и разредени гори. Храни се предимно с едри насекоми, но понякога и с дребни гущерчета. Тя е прелетен вид, долита през май и отлита в края на август. Една от най-красивите и атрактивни птици е пчелоядът, който има красиво и открояващо се оперение. Той предпочита сухи и песъчливи места с отвесни брегове, където копае дупки, а в дъното им разполага гнездото си. Както показва името му, пчелоядът се храни предимно с пчели, а пчелната отрова практически не му действа. Но за храна използва още водни кончета, пеперуди и бръмбари. При ловуване полетът му е изящен и стремителен. Той също е прелетна птица. Долита край средата или края на април и отлита масово в края на август. Край реките Струма и Струмешница идва да ловуват черният и белият щъркел. Черният гнезди в тихи и непристъпни горски места, а белият щъркел има добре представена популация в населените места в близост до Беласица. Горите в Беласица също имат своето интересно птиче население. Често се срещат кълвачите, които в планината са представени с няколко вида. Като истински санитари, те прилитат по болните и сухи дървета и старателно проверяват за наличието на различни ларви в дървесината. Широколистните гори на Беласица са подслон и са множество дневни грабливи птици. Осоядът е средно голяма гръблива птица с дълги крила и дълга опашка. През размножителният период обитава обширни гори с полянки в равнините и планини или в близост до ливади и пасища. Той е прелетна птица, долита през март и април, а есенната миграция започва през август и продължава до октомври. Храни се с жилещи насекоми, техните яйца и ларви, гасениците, едри бръмбари и по-рядко жаби, дребни птици и гризачи. Открива насекомите кацнал по дърветата или като лети ниско над земята, а гнездата им разравя с крака. В миналото е бил доста често срещана мътеща птица в България, но днес се среща сравнително рядко и е защитен от Закона за биологичното разнообразие. Вечер, когато слънцето се скрие, гората не спи. Идва ред на нощните обитатели. Сред тях е малката сова чухъл, чиято окраска добре се слива с дървесината и през деня при покой птицата остава напълно незабелязана. Вечер обаче тя прилита безшумно между дърветата и над откритите площи, търсейки основната си храна – едри насекоми и дребни гризачи. Често можете да я чуете как издава характерните си звуци в тъмнината. В южните части на Беласица, в границите на Гърция, се намира така нареченото Бутковско блато, познато днес като езерото Киркини. Това привлекателно място е истински оазис за водоплаващи и водолюбиви птици. Днес езерото попада в територията на Националният парк Киркини, чиято основна цел е опазването на природното наследство и осигуряване на балансирано ползване на природните ресурси. Повече от 300 вида птици обитават района на езерото и то се превръща в привлекателен център на множество любители на орнитофауната. Особено интересни и атрактивни са колоните от кадроглав пеликан. През есента може да се наблюдават огромни ята от розово фламинго,
а световно застрашеният малък корморан зимува тук. Беласица не е голяма планина и от едрите бозайници се срещат дивата свиня, сърни, лисици и вълци. Вълкът в миналото е смятан за вреден за човека и поради тази причина безмилостно е бил преследван. Така, на много места този интелигентен хищник изчезва напълно, а другаде популациите му намаляват драстично и достигат своят минимум. В природата обаче всеки организъм има своята роля за хармоничното и балансирано съществуване на екосистемите и поради тази причина няма вредни или полезни животни и всеки вид има своето място. Днес в Природен парк Беласица вълкът също намира своето спокойствие и убежище. И въпреки, че в Беласица няма много едри бозайници, дребните бозайници са широко разпространени. Интересен е таралежът, който се храни главно с насекоми, но понякога обича змии и различни земноводни. Често той се среща и в населени места и рядко през топлите летни нощи може да се види из дворовете. По размери обикновеният сънливец прилича на плъх. Около очите му има черни петна, които приличат на маска. Опашката му е пухкава като на катерица и служи за балансиране, когато сънливецът се катери по дървета или стени. През нощта са активни и прилепите. Някои от тях обитават широколистните гори и през деня почиват в стари, хралупести дървета. Други видове обаче предпочитат да ползват за укритие различни изоставени постройки и често образуват големи колонии, понякога формирани от няколко различни вида. Интересни са подколоносите. Те носят това име заради характерната кожна гънка на носа, която има формата на подкова. С това не се изчерпва огромното биоразнообразие на планината. Основна роля за неговото опазване играе дирекцията на Природен парк Беласица. Следвайки принципа "Опознай, за да опазиш", дирекцията създава множество образователни програми за ученици от различните възрастови групи и местното население, част от които е и този филм. В специално създадената за целта презентационна зала в сградата на дирекцията е подредена богата експозиция от обемни модели, учебни пособия и игри за най-малките, стимулиращи тяхната любознателност и любов към природата.